Здравейте! Маги представя апетитна рецепта за пълнен шаран с ориз на фурна, а аз съм Сандра и ще ви покажа как да го приготвите. Най-напред, 2 глави стар лук се обелват и нарязват на колелца. Те се подреждат на дъното на елипсовидна или правоъгълна тавичка. Третата глава лук, необходима за тази рецепта, се реже на ситни купчета. Стафидите се заливат с не повече от 100 мл вряла вода, за да омекнат. В дълбока тенджера с вместимост 3 литра се загряват 50 мл олио. Щом мазнината се загрее, се добавя ситно накълцаният лук и се задушава под капак за няколко минути, докато омекне. През това време една връзка пресен лук се нарязва на ситни колелца. В тенджерата с лука се добавя и една чайна чаша почистен ориз. Разбърква се и се оставя на котлона, докато оризът стане прозрачен. След това се добавя и една чайна чаша вода. Разбърква се и се овкусява с черен пипер. Плънката за шарана се овкусява и с 2 супени лъжици маги вълшебен вкус градински подправки. Разбърква се и се добавят натрошените орехи, а също и стафидите, предварително отцедени от горещата вода. Накрая в плънката се добавя ситно нарязаният пресен лук. Плънката е готова, щом оризът поеме течността. С нея се пълни почистения шаран. Зашива се с голяма игла и здрав конец. Плънката с ориз, която е останала, не се изхвърля, а се разпределя в тавата около рибата. Ястието се залива с около 400 мл вода, колкото да покрие ориза малко повече от половината. Покрива се с фолио и се оставя да се пече за около час при 180 градуса, след което фолиото се отстранява и пълненият шаран се пече още половин час без фолио, докато се позлати. Накрая се поръсва със ситно нарязан пресен магданоз, конецът се отстранява и се сервира горещ. Важно е да се внимава, когато се яде, тъй като шаранът е риба с много наброй и дребни кости.